Броят на студентите в България намалява, като за последните 5 години те са с над 40 000 по-малко. Близо 200 000 са студентите към този момент по данни на Просветното министерство. Бъдещите вишисти са в 52 професионални направления в 51 университета. Най-много остават студентите по економика, пише Вестник Стандарт. Науката обаче в университетите куца. Липсват сериозни научни публикации. Коментар от преподавателите в родните вузове идва, че тези публикации вече са един от критериите, по който се определя стипендията за родните университети. Оттам съответно реализацията на студентите и оценката от тяхната акредитация. Тези висши училища, които са си променили вътрешните правила за заплата и насърчават преподавателите, които извършват научна дейност, най-силно са повишили показателите си за публикационна активност. Това обаче са политики водени от конкретни университети. Като цяло може да заключим, че реална реформа в родните вузове липсва и потенциала, който се крие в академичните среди, остава скрит както за обществото, така и за управляващата класа у на нас, която години наред наглижира проблемите в сектор образование.